Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Добро утро, вие сте с Посвети у нас. Аз съм Ангел Бончев. Частично бедствено положение в Етрополе след обилните валежи в района миналата вечер. Има наводнени къщи и улици. Върсен Такворян от сутринта следи ситуацията на място. Добро утро, Върсен. Има ли бедстващи хора и какви мерки бяха предприети? Добро утро. Да, със сигурност има бедстващи хора. Не малко къщи са под вода от рано сутринта, по-точно от снощи след опустошителните валежи. Хората започнаха да изпомпват водите от своите къщи. Както виждате, реката е с доста високо ниво. След вчерашните порои, реките Малки Искър, Ябланица и Вранещица преляха късно с нощи, след което беше обявено и частично бедствено положение тук в град Етрополе. Ние всъщност се намираме и до помпената станция, където е един от най-засегнатите райони в града. От общината коментираха за БНТ, че има и опасност в град Етрополе да останат без вода, ако помпите спрат. Нека да видим как коментират цялата тази ситуация жителите на град Етрополе. Намираме се на една инфраструктурен обект. Виждате какви са пораженията, виждате и какви са наносите и дървата, клоните, които са натрупани върху моста. Трябва да кажа, че всичко това дойде от речните участъци извън регулация, които са приоритет на държавата, на областния управител. Аз съм толкова години на работа към общината, до в момента не е отпусната една сотинка за почистване на тия речни участъци извън регулация. Ако те бяха почистени, поне тези коренища нямаше да са тука в момента, които правят най-голямата беля с нощи. Те запушиха моста, водата преля и виждате какви са последствията. Придойде водата, беше сдръсен мост с дървета, с клони, с корени от дървета и сечени тук наблизо отгоре. От еква фирма, която добива пясък, баласт, ръкавани, неизчистени коритата. И така се случва. С нощи горе, квартал Ябланица е нещо страшно. Там е, там беше потоп. 4 часа да седим едно место и да му да излеземе. Градинката, къде се превитаваме с поминък. Еми, това е. Тук е такова. Там в къщата влезе водата. Стопанската сграда на водни. И животни плуваха. Друго какво мога да кажа? От 3 години чакаме да се изчисти тук това нещо, обаче е го сега го изчисти, как трябва. Общината, това ви казвам, и да обещават днеска утре, днеска утре, его днеска утре докъде докарахме. Това е положението. Преди броени минути жители на град Етрополе ни споделиха всъщност, че може би това наводнението се е случило, до наводнението е довело това, че неправомерно са отсечени, е изсечена част от гората в близост до града, която е довела до самото наводнение през вчерашния ден, следствие на поройните, които се случиха вчера вечерта. Как действат от община Етрополе и какви мерки са предприети за подпомагане на хората, които бедстват от вчерашния ден, вижте. Опасността е, че ако се откачи част от моста, като тръгне надолу по реката, имаме други мостове, които също ще бъдат разрушени, защото това е много здраво нещо. И затова се опитваме тук да разширим коритото на реката, за да освободим място да се разлее реката по-широка. В противен случай ще не можем да имаме достъп до сградата от среща,
която регулира водата. Цялата техника на фирмата е в готовност. Във всички по-опасни места работим в момента. Да се надяваме, че няма да се излее такъв дъжд, какъвто беше с нощи. Правим комисии, които ще минат по всички домове, за да опишат състоянието и да видим с какво можем да помогнем. За съжаление е обявен и жълт код за валежи, опасно време днес тук в района на Етрополе, но от рано сутринта техника вече е разположена по коритата на самите реки. Както виждате, там вече има и багер, който се опитва да разшири коритата в град Етрополе. Ние оставаме тук, за да проследим какви мерки и действия ще бъдат предприети за помощ на бедстващите. Благодарим ти за това включване. Сега се прехвърляме към Народното събрание, където депутатите ще приемат днес окончателно удължаването на бюджета за 2022 година. То ще важи до края на юли. Защо и какво предвижда удължаването, ще разберем от репортера ни Цветелина Катанска. Добро утро, Цвети! Добър ден! Поредното удължаване на бюджета за 2022 ще важи до края на юли, защото до тогава се очаква депутатите да приемат новия бюджет за 2023 година. С поредното сега удължаване се разрешава на Финансовото министерство да има достъп до фискалния резерв, който в момента наближава и е малко над 10 милиарда лева. Все пак депутатите настояват да има гаранция на неснижаем минимума, именно сребърния фонд, който възлиза на 4,5 милиарда и който Министерството на финансите няма да може да разходва. С удължаването също така се увеличават пенсиите от юли средно с 12%, като минималната се очаква да стане 523 лева и 4 стотинки. Въвежда се и увеличение на гаранция минимум, който служителите могат да вземат от фалирал работодател на 1950 лева. Освен това се предвижда и родителите на ученици от 2, 3 и 4 клас да получават еднократна помощ от 300 лева. В момента такава получават родителите на деца от 1 и 8 клас. Вчера депутатите започнаха разискването на удължителния закон. Днес се очаква да го приключат. Какво точно ще се случи, предстои да разберем. Благодарим ти за това включване. Новините следете и на сайта ни bntnews.bg. Разделяме с пожелания за приятен ден. Здравейте, уважаеми зрители! Валежи и гръмотевици се очаква днес отново предимно над Западна България, главно в планинските райони. Там след обяд явленията ще са интензивни и значителни по количество. Слънчево и топло ще се задържи над източните части. Максималните температури ще са между 26 и 31 градуса. По-низки в Северо-Западна България по Черноморието между 22 и 25 градуса, а в столицата около 22. Валежи и гръмотевици се очакват в масивите от Западна и Централна България на много места интензивни и значителни по количество. Ще духа слаб до умерен вятър от юг-юго-исток. През нощта срещу петък и в петък валежите в Западна България ще продължат и ще се усилят, като в северо-западната част на страната и планинските райони се очакват значителни количества. Температурите ще са в широки граници от 18-20 градуса в Западна България до 28-30 в източна. През почивните дни и в източните райони ще има валежи и гръмотевици. Остава и опасността от градушки. Такава е прогнозата за времето. Денят започва с Хрис и Мони продължава. Избери в БНТ Нюс за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюс.